Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и сега ще се спра на тези въпроси, които е изпратил Константин Димитров, на който първо благодаря за добрите думи, състезанието в Китай и от неговото отразяване. Първо, темата, която е поставил на първо място Константин Димитров, е свързана с това дали при промяната на правилата за 2017 година е възможно да се промени съотношението на силите от една страна и в по-тесен смисъл дали възможността автомобилите да станат много по-бързи и много по-зависими от качествата на аеродинамиката няма да поставят Мерцедес, които в момента са лидери във Формула 1 в една неизгодна позиция. Те са това да се противоставят на тези промени в правилата. И втората част на въпроса е кога големите отбори, а пък и не само те, ще започнат работа по 2017 година и как точно ще се развият нещата от тази гледна точка. Значи, първо, по отношение на промените на правилата за 2017 година, трябва да отбележим няколко неща. Че те наистина ще са много радикални, трябва да бъдат окончателно приети до края на април. И включват наистина много голяма серия от мерки. В списанието писах, може да мислим, преди месец и половина, най-важните елементи, които се променят в аеродинамиката, в огромна степен и в гумите, и всички тези промени като пакет, без промените в задвижващите системи, тя да направят автомобилите с около 5 секунди по-бързи на обиколка, отколкото са в момента. Това наистина е огромен скок напред в скоростта, ще направи автомобилите много по-атрактивни, по-трудни за каране от страна на пилотите. Риска при преминаването на част от завоите ще се увеличи значително. Опасността обаче според мен също ще нарасне лавинообразно. Сега, при всички тези промени, дали могат да настъпят размествания в съотношението на силите? 100% разбира се, че може. Всеки би могъл при една толкова драматична промяна на правилата, изменение на крилата, изменение на широчината на автомобилите и така нататък, да намери ниша в разписаните правила, в която да постигне някакъв по-добър резултат, отколкото това са направили съперниците му. Както се случваше с Адриан Ньюи, както се случи примерно с Рос Браун през 2009 година и така нататък и така нататък. Тоест, от тази гледна точка шанс да се промени съотношението на силите, разбира се, съществува. Но съвсем не е сигурно, че това ще стане. Защото тръгвайки вече към втория въпрос и към това кой кога ще насочи своето внимание и развитието на своя автомобил към 2017 година, пак трябва да отбележим факта, че големите отбори, тези, които разполагат с гигантските бюджети, като Мерцедес, Макларан, Ферари и Ред Бул, имат възможност да продължат развитието на колите през тази година и заедно с това вече да поглеждат към онова, което ни очаква през 2017 година. Докато малки отбори, като примерно Force India, в един определен момент тази година просто трябва да спрат да се занимават изобщо с колата си и да правят неща, които са само за 2017. Ако имат някои хубави решения, които да са успешно реализирани, да, те ще имат някакъв по-добър резултат. Но пак при това разпределение на силите, на възможностите на отборите, като финанси, като ресурси, като връзки с големи автомобилни компании, които произвеждат автомобили, няма как да очакваме рязка промяна на съотношението на силите. Просто от нито един единствен компонент или една идея, едно решение не зависи така представянето във Формула 1, както в миналото. Защото, да речем, ако се върнем много-много назад в годините, 70-те години, Колин Чапман с един по-добър бюджет от останалите все пак, но дава някакво решение на, примерно, аеродинамично оформяне на автомобил или на някакъв монокок, изкача много пред другите. В същото време, примерно в съседния бокс на Брабан, Гордън Мъри слага спирачки от Конкорд, карбонови, слага вентилатор, който да изсмуква въздуха под колата и нещата също му се получават. Сега такива решения просто не могат да съществуват в съвременния формат на формулата. Но, пак казвам, при промяната на правилата има възможност да се измени до някъде съотношението на силите между отборите, но това съвсем не е сигурно. Напротив, може да се стигне отново до промяна и до взимане на
превес от един отбор спрямо останалите, ако той използва най-добре новия формат на първенството. Самия факт, че колите ще станат много по-бързи, отколкото са сега, не означава, че ще има някакво разместване на силите и че ще стане много по-интересно. Просто ще бъдат по-бързи, но пак йерархията ще се запази в някаква степен. Разбира се, може да има много промени, а пък по отношение на задвижващите системи няма да има кой знае каква разлика. Така че онова технологично превъзходство, което Мерцедес натрупаха в последните години, дори то да става по-малко, защото другите видимо ги настигат, и Ферари, и Хонда виждаме тази година, и Рено виждаме тази година колко са по-напред, колко успяха да развият системите си, се доближават, но все пак онези десети от секундата, хилядни, използването на гумите, всички тези неща са много интересни фактори, които няма как да се пренебрегнат. Така че в заключение, какво да кажем? Да, предстоят ни със сигурност интересни теми, които да коментираме, защото ще има със сигурност по-различни идеи, тъй като когато правилата рязко се променят, има много различни идеи. После всичко се уеднаквява. Започва да копира този, който е най-напред, и другите коли започват да приличат на неговата. Но в началото поне ще бъде интересно, и дано, разбира се, другите големи, освен Мерцедес, защото според мен, за да стане отново спорта супер интересен, трябва и другите големи, Ферари и Ред Бул, да бъдат много по-близо, да бъдат с автомобили, които са близки до тези, които Мерцедес имат, защото в крайна сметка техния ресурс е близък. Може Ферари толкова години да разполага с такъв гигантски бюджет и вече колко 10 години ще станат, не може да стигне до титлата. Да, боряха се за титлата няколко пъти, но те или иначе няма печелят. Така че това ще бъде една тема, която със сигурност ще разискваме в най-близко бъдеще. Дали могат да имат коренно различни концепции, тъй като и това е част от въпроса, едва ли ще бъдат близки концепциите, но въпросът е кой какво ще използва от правилата. Така че ще е много интересно. Аз винаги съм смятал, че цялото развитие на Формула 1 е един процес, който е много различен от абсолютно всичко друго в автомобилния спорт, и сам по себе си този процес е безкрайно интересен извън състезанията. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно.